Май нещо не съм добре. Спокойно, брат, тук всички сме така, бе. Отивам аз в психиатрията с нерви и без сън и лека депресия. На входа ме посреща санитар с тромпет. Вика: тихо бе, че докторът прави кючек. Влизам вътре пълна лудница. Един говори с саксията, друг се кара на закачалката, трети дрифти с носилката. Лудница, брат, голяма олелия. Докторът избяга, няма терапия. Някой пее чалга, друг троши врати. Аз въртя кючеци в стая номер 3. Истината лъсна още на ракиката. Доктора е първият взел престилката. Кой е луд и кой нормален не разбра. Докторът пръв обърна масата. Масата. Доктора ме пита: чуваш ли някакви гласове? Викам: само тъщата по празниците бе. Той записва нещо, гледаме лошо. После почна да танцува с Гошо. Извади колонка, пусна ориентал. Каза: твоя случай е купонджийски скандал. Скочи върху бюрото с чаша кафе и извика: сестра, усилвай си дито бе. Лудница, брат, голяма олелия. Докторът избяга, няма терапия. Някой пее чалга, друг троши врати. Аз въртя кючеци в стая номер 3. Истината лъсна още на ракиката. Доктора е първият взел престилката. Кой е луд и кой нормален не разбра. Докторът пръв обърна масата. Докторът пръв обърна масата. Един пациент се мисли за птичка. Лети в коридора с инвалидната количка. Друг брои плочките в коридора и раздава билети в асансьора. Имаше и дядо с антена на главата. Вика: ловя сигнал от луната. Най-тихият човек в стая номер 5 се оказа диджей с златен кларинет. Накрая докторът погледна и мен. После каза: брат, и аз не съм добре. И започна най-голямата фиеста. Чак линейките присветнаха в чест на оркестъра. От тогава всеки петък до зори има кючек в психиатрии.